Здравейте, приятели, аз съм Боби, а вие сте в моят канал. Днес ще играем с един специален броуър, който наскоро го взех. Опитайте се да познаете без аз да ви казвам кой е той. 3, 2, 1. Сърч, приятели, сърч. Никога не съм играл с този броуър. Винаги съм искал и най-накрая ще играя първата си игра с него. О, мога! Това какво е? Скин. Скинче. Добро начало. Взимам безплатните неща. Няма да успея да го взема за жалост. Защото аз с тези писи си взех сърч. Тук има хоки. Не, ще тъкам шоудаун. Даже не е лоша картата за сърч. Ще ме пусна срещу ботове, ама какво да се прави? Не знам какви са тук тези икони, които ги пускат, но не, лично не ми харесва толкова много. Добре, нека да започваме. Искам да игра. Да, както знаех, това са ботки. Ще ми е елементарно да ги убия. И е добър на рейнджа на сърч. От 3 хита, доколкото знам, се зарежда супера. И мисля, че дори това му е щупеното. Е така ги отблъсвам и да, това му е доста щупено на сърч. И да това и толкова много ми харесва. Не, няма да умирам от ботки. Не и днес. Къде е Star Power? Не, автоейма е ужасен. Леле. Ето аз вече съм 4-то ниво. Мисля, че това е важното на сърч, нивата. Ето това жълтото, дето е при пауър-ъпчетата. Леле, вижте сега как отива настрани и удара сега. Не знам защо не става. Сигурно Star Power трябва да му купя. Къде отидете като този Кордилиес? Да, като най-голямата ботка, естествено. Еле, колко много квестове имам. Не успях да ми... Мале, какво да се случва, приятели? Още един скин. И при това тепих стар дропове. Леле, днеска ми върви. 10 джемчета си ги прибираме. Тива сметката. Върнах си 7 джема, които дадах за сърч. Просто не можех да чакам 1 час буквално, за да взема още 12 пици от шопа. Не ми се чакаше и го взех. Дори да знам защо не го взех на видео, това малко прибърдах. Това между другото ботове ли са? Май да. Той го видях, имаше хубав скин. Един друг сърч. Ето дето би го. Чекай, видяхте ли това? Той реално не си пусна супера, а просто почна да ходи много бързо. Не знам дали само аз го видях, но това беше странно. Имаме някакъв Байрон, който трябва да умре. Те са му убиха ли се? Да, ботки са. Как той си пусна буквално супера за кутийките. Добре. Искам да убия този другия сърч.
ми се струва опасно. Не знам дали той е бот. Аз съм втори тир. Той е умрял. Сърджи е умрял. Айде, първо място. Да, знаеш, що се радвам, това са ботове. Още две победи и ще взема 44-ти тир май на Brawl Pass. Нещо съм малко слабната Brawl Stars. Brawl Pass не мога да мина този сезон, нещо. До сега само веднъж ми се случва да не мога да мина Brawl Pass. И видяхте ли колко съм точен? Направо... нищо не сте видяли, не? Какво? Добре, нищо не сте видяли. Със сигурност не ми потребваха 6 удара, за да щупя една кутийка. Но няма да си чупа сега кутийките. Сега ще си убивам хората, да събирам супери и да дигам левелите. Леле, изплаших се, че този гриф ще пусне супер, а гриф със супер е много опасен. Не знам, бъфнаха ли го, какво се случи с този гриф, но стана толкова опасен, че... Къде той сгил? Ето го. Айде, още един кил. Пени? Не умирай, не умирай, не умирай. Живей, живей, живей. Ох. Там е доста дълъг рейнджа на Сърджа. Айде отново първо място. Добре, една победа. Даже аз си минах някакви квестове. Тук още една победа за още 2 квеста. Не съм минал лево. Кога ще ме пусна срещу истински хора, ако мога да попитам? Обаче не е зле на 6 левел 1700 демидж. Не е никак зле. Ела Гейл. Гейл. Добре, този аутоем наистина е ужасен. Мразя аутоема. По нави го използвам и от него ще умра от ботки. Как го убих? Тук беше много добро отиграване. Как го убих? Хилна малко. И тя, ако ми дойде, ми трябват май 2 хита да зареда супер и не тестери. Мале! Сърч танк ли е? Че не съм сигурен. Доста да бърза крачката, увеличи много рейнджа. Сърч е добър броуър, много ми харесва. Ще го максна, ако събера PowerPoint и Gold. Много ми харесва този броуър. Казвам ви, хора. Много е готи. Сега разбирам защо просто ти играят само него. И толкова им харесва. Айде, Legendary. И 2 Rare Star Drop. И един Super Rare. 46 купички, доста бързо ги направихме, нали? А мен за сега много ми харесва как вървим. Но не знам кога ще ме пусне срещу реални опоненти. Може би когато стана 100 купи. Може би. Малко да дислайкваме. Само ви да направите това на видеото. Което аз правя на другите хора. Айде ударите само много бави на този лево. Кот. Какво ще помисли? Ще му убие? И че си вземе пауър, да си пауър за много лапо. И си ги върна. Айде нека, мири ти, още един кил. Леле, ставах на 500. Сега някой идва и му убива. Или качаш или с хайпер и супер. Толкова хора играят Байрон тук. И аз мря. Какво беше това умиране от бот?
Ими това беше, скъпи приятели. Дано видеото ви е харесало. Ако е така, дайте един мощен палец нагоре. Абонирайте за канала. Аз бях Боби и до следващото видео.